Здравейте, хора, и днес ще ви кажа едно нещо. Сигурно сега ви излизат в YouTube или каквото ли да гледате, където хора зумват така и то се зумва. И сигурно има хора, които са отдалече или отблизо. Така, за хората, които са отдалече, може би има човек точно, който се скрил отляво или отдясно на телефона и така се изкрил ръката и зумва. Това е номер 1, затова не вярвайте и той просто сигурно лъже човекът. Второто е, когато някой човек е, например, тук, или дясната ръка, или лявата, ето тук се държи. И така е застанала ръката, че да се увеличава или да смалява. И така, като прави човекът, то не се вижда ръката, защото не е на мястото, където е камерата. Камерата е тук, имаш една точица, поне аз така имам. И тогава тук се вижда камерата. Но ръката ми не е точно на камерата и затова лъжат така. Затова ето скролвам така с ръката ми, която съм се скрила. И ето нищо не става с ръката ми, която е тук. Затова не вярвайте. Чао!